В днешния клип с тази игра ще караме новата ми придобивка. Това е моята ласка. УАЗКА. Много ми харесва, доста ми харесва цвета. Даже малко я поукрасих. И днешният клип ще е на няколко етапа. Първо ще я покараме, ще я пробваме, а накрая ще я покажем също и на брат ми, той да види дали му харесва и одобрява моята придобивка. Сега да вземем малко да я покараме, да видим първо дали ще запали. Защото имам случай в тази игра, дето не иска да пали. Не знам вие дали помните, гледайте предните клипове, имам с жигу, имам с... запали. Имам с трактор, имам и всякакви. Просто изпишете, или просто влезте в канала ми. Влезте в канала ми и ще ги видите. А сега отиваме да я пробваме. Като за машина, която е на половин век, доста добре си върви, пък и в града, както виждате, изминавам всеки. Тая ласка много върви, тя дигна 100. Не знам за колко секунди дигна 100, ама дигна 100. Тя ще дигне 120. Да, тя дигна 120. Много добре се движи, много добре върви. Хора, единственото след не ми харесва в тази ласка е, че няма много силни спирачки, много бавно спирам и бързо ускорява, но няма толкова хубави спирачки. Дори сега ще ви покажа, ако дигне над 120 и излезе пред вас кола, директно се пускате в нея. Сега ще отидем малко да я пробваме на оффроуд. И то не на оффроуд, ми на една поляна. И тя по поляната кара по-бързо, отколкото по асфалта. Не гори много. И с това гориво, дето е най-ефтино. Това на мен ми харесва, всички коли съм си ги направил такова. Това е, че трактора не може. То е с най-скъпото гориво, а най-много бързо му свършва горивото и най-бавно върви. 120 си ги дига без проблем тази ласка. Нататък не знам. Ето вижте колко бавно спира. Пак не излязох на пътя. Иначе всичко работи, няма нещо, което да не работи. А вие, ако ви харесват подобни клипове, харесайте, абонирайте се, за да може да гледате и следващите насам, защото само клиповете с тази игра ми се получават, има харесвания, гледания, с другите игри не ми харесват. Защото няма показване и няма нищо. Тук да изминем този автобус. Я пробваме дали става за дрифт. Знаете, че аз съм опитен дрифт шофьор. Гледали сте ми клиповете за жигулата, надявам се. Така че и тази ласка става. Газ. Ето ще ги изминавам. Не. Мале, добре, че намалих. Тук пишат глоби, ако минеш с превишена скорост. Добре, че намалих. Ето това ви казвам, че не харесвам в ласката. Видяхте ли колко бавно карах и автобусът спря и аз се блъснах в него. Сега това, което правя малко незаконно, не го правете в къщи. Гориво имаме. Макар че като гледам, доста бързо изгорихме горивото. Карам на мигач. Хората се чуят какво правя сигурно. Доста бързо изгори горивото. Още не съм изразходил един резервуар. Не знам колко минава с един резервуар. Но ако ви харесва ласката, харесайте. Те видеото се абонирайте, също така затъмних и задните стъкла. Какво стана, бе? Заби за малко телефона ми, няма нищо.
И дойде частта на този клип, в който ще покажа ласката на брат ми. Одобряваш ли моята придобивка? Много добре я одобрявам. Харесват ли ти фаровете, бронята? Харесват ми. А харесват ли ти ретро автомобилите, които имам в гаража ми? Всички автомобили харесвам. Твои. Добре, надявам се да ти хареса и возенето. Сега ще ти покажа и как върви. Харесва ли ти как пали? Да. Като бус. То е бус. Да, де. И сега се загледай в километража да видиш с каква лекота дига 120. Намали. Опа, чакай, забравих. Добре, че ми каза. Тя с лекота си дига 120, ама ще ми напишат глоба. Сега кажи, няма да ти е за първи път. Няма да ти е за първи път. Няма да ми е за първи път, ако ми напишат глоба. Мале! Втори удар за днеска. На ласката нищо и няма. Как се дига предницата? Кеф ли та? Кеф има. Най-бе кеф е бронята отпред. Ми цвета, Да, синя. джантите. Да, оригинални. А харесва ли ти, че става за дрифт? Макар, че не е създадена за дрифт. Да. Мъжността може и за това. Минаят всички. Ами всички минавам. Какво направя, като карат бавно? Така се оплаших тук при камиона. Еми хора, дойде и краят на нашия клип. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се за канала, харесайте видеото и се абонирайте с камбанката да не пропуснете никое друго наше видео. И чао от мен. В днешния клип беше участвал от моят брат. Той се казва Александър. Аз съм Стенли. Надявам се днешния клип да ви е харесал и чао от мен.